Здравейте на всички! Искам да ви покажа едно приложение, откъдето можете да печелите безплатно, без никакви депозити, просто и така пари. Как ще го направите това, ще ви обясня. Само отворете приложението и почвайте да печелите пари. Сега, как се прави, откъде се сваля? От Google Play, ще ви дам линка на описанието на видеото. Всички можете да свалите от там. Сега, както виждате, тук има една лапа и играйте. След като натиснете играйте, изпращане напред и оставете екрана включен, ще ви покажа накрая, защото от време на време видеото спира там. И можете да спечелите наистина доста добри доходи. Аз ще ви покажа и моите. Аз събрани имам в момента 2,48 долара. Тук можете да видите. И изтеглените ми суми мога да ви покажа. Ето тук, откакто ползвам приложението, ползвам си на, тегля си на PR 0,35, 0,47, 0,39, 1,71 долара, 1,70, 1,46. Сега ще свалим, сега ще изтеглим и 2,48. Сега, можете да теглите на Payer, Revolut, PayPal. На много места можете да теглите, но аз ползвам Payer и най-лесно ми е там. Сега натискам един път на Payer, потвърди. Тук съм добавил моя адрес. Ако имате някакви затруднения, може да ми напишете на мен също така и на коментарите на видеото. Наистина, сега 2,48. Просто приложението ви плаща, когато държите отворено приложението и получавате, както виждате, пари просто от нищото. 2,48 потвърди. Сега номера на сметката ми иска, ще ви покажа откъде да вземете. Аз, както ви казах, ползвам Payer. Ако нямате Payer, мога да ви дам линка на описанието на видеото. Поставяте тук, ако имате Revolut, на Revolut, ако имате на PayPal. Сега, натискам един път тегляне, потвърди и, както видяхте, 2,48 вече ми е изпратен. Сега скоро време ще бъде отразен в моят портфел, макар че пише до 3 дни ще получите. Ако споделя плащането в Instagram, ще получа и допълнително възнаграждение от 0,02 долара. Сега, вижте тук горе са за нули и тук ще видите вече, че е в процес. След няколко минутки ще го получим тук. Вижте сега, тук имам 3,57 долара. В историята тук ще ни се отрази. След малко 100%. Сега идвам обратно тук. Подновявам екранчето един-два пъти. Просто това е уникално приложение, който работи от доста дълго време и няма опасност да се затвори, нито да загубите парите си, нито нищо. Продължава да трупа, също така и подаръци има, бонуси, награди, допълнително как можете да печелите от тук. Всичко е дадено. Вече вижте, всичкото е готово, че е платено. Идвам тук, обновявам екрана един-два пъти и вижте 2,33 долара ми е пратено от приложението и доларите ми ще ви покажа сега. 5,90 долара. Как ще го направите? Още веднъж показвам. Тук на лапичката играйте, изпращане. Дано не спре видеото, защото излизат реклами. Затворих рекламата, но не можах да ви го покажа, защото, както ви казах, спира. Ето тук можете да видите, в момента работи. След малко ще продължа да трупа. Ето по този начин. Видяхте как работи. Пробвайте.